Кой не иска думът му да е изпълнен със светлина, лекота и изобилие? Това е ден 10 от 111 ритуала за изобилие. До вечера, преди да заспиш, вземи едра морска сол. Сложи я в малки чинийки във всеки ъгъл на дома си. Или колкото е възможно по-близо, ако има мебели. Ъглите са местата, където енергията застоява. Солта ще я поеме и ще отвори място за нова. На сутринта я изсипи в тоалетната и кажи: нека с тази сол изтекат всички негативни влияния и енергии от моя дом. Нека домът ми бъде чист и изпълнен със светлина. Прави го 3 вечери подред с нова сол. Днешното утвърждение е: предизвиквам парите да идват към мен постоянно. Напиши в коментар изчистване и усети как домът ти засиява. И твоята усмивка също.